Нови игри излизат всеки ден. Това включва конзолни ексклузиви, масивни заглавия с отворен свят и милионни бюджети, както и десетки индита. В тази рубрика обръщам внимание на тези, които са ми направили впечатление и ви разказвам за тях в 100 секунди. Е, приблизително. Не е точна наука. Днес ще обърнем внимание на... Skies Arrows съвсем накратко, както гласи описанието в Steam, е игра за хардкор фенове на ролевите стратегии. Заглавието съчетава основите на Heroes of Might and Magic поредицата с елементи от моба жанра и посолява тези съставки с обилно количество препратки към знаменито трудни игри и най-важния момент – перманентна смърт. Избирате един от първоначално наличните трима герои, което определя расата, уменията и пътя ви на развитие и се впускате в приключенска кампания в няколко акта, всеки от които се развива на случайно генерирана карта. Началната точка е замъка ви, който служи за лекуване на героя, а също и за закупуване на армия. Въпросната сграда може да се апгрейдва, като за целта ви е нужно определено количество от единствения ресурс в играта – златото. То се печели чрез битки и се намира по картата като опция от интеракцията с ковчежетата, разпръснати тук и там. Апгрейдването на замъка, освен че отключва допълнителни единици, които можете да си купувате, го предпазва по-добре от вражески набези, каквито неминуемо се случват през няколко минути, особено на по-нататъчна фаза от кампанията. Героя ви има 6 показатели, които можете да апгрейдвате и влияят на бойната или магическата му мощ. Това става както чрез вдигане на левел, така и чрез закупуване на някой от над 40-те артефакта в играта. Прогресът бива пренесен между отделните актове, но имайте предвид, че погинете ли в битка или на картата, играта свършва и започвате от начало. Според резултата има шанс да отключите нов герой, което пък ви дава нов шанс да започнете на чисто и да видите нещо ново.